предложена от Министерски съвет и прието единодушно от парламента, България въвежда едномесечен срок на извънредно положение. Това се налага заради бързото разпространение на коронавирус у нас. По време на дебатите в Народното събрание депутатът от Атака Павел Шопов заяви от парламентарната трибуна, че когато се прави равносметка, трябва да погледнем къде сме ние в света, по каква причина сме в тази ситуация. По думите на Шопов, човечеството бива наказано или поне предупредено. Благодаря, госпожо председател, уважаеми колеги, уважаеми министри. В момента сме се оклюмали, имам чувството, че не се държим оптимистично. А не трябва да е така. До тук се справяме и считам, че добре в сравнение с, ако щете, съседи и с други народи. И когато правим тази равносметка, ние не трябва да се вглеждаме само в себе си. Ние трябва да погледнем къде сме ние българите в този свят и да си кажем някои неща за този свят изобщо. По каква причина сме в тази ситуация? И да си кажем колко не е бил прав Фукуяма. Защото ако днеска света е в това състояние, в това положение, са виновни много идеологеми, от които целият свят страда вече десетилетия. Красиви бяха онези приказки за свободното движение на хора, стоки и капитали. И ние предупреждавахме, че нещата не са черни и бяли, не са еднозначни. Те са много по-дълбоки. И забравихме някои неща, които Господ Бог, Създател на всичко видимо и невидимо, ни е казал в една свещена книга и ние не изпълнявахме. И вижда се, че хората, човечеството бива наказано или поне предупредено. И ние българите в момента сме част от този свят, също позабравили някои неща, които общо взето се казват и се обличат във формулата консервативни. И при тази криза ние би трябвало добре да си направим изводи, да наблюдаваме и да видим как ще се справят различните в света обществени модели с това изпитание. И да разсъждаваме в тази връзка къде сме. И тук преди малко госпожа Нинова много добре поставя въпроса в частност. Това е една от темите. Едва ли ще мога във времето, в което имам, да изброя всички проблеми, но къде са частните болници? И слушам хората от уважаемия щаб, които дни наред говорят, молят, заявяват, но и те нищо не казаха, помогнато ли им е, поставен ли е въпроса по отношение на този капацитет, на тази национална материална база, които тези структури имат и каква е тяхната отговорност. Ето, изпитанието поставя, дава възможността да се замислим за някои практики, за някои наши действия, които е така урбалашки възприемахме, осъществявахме, предприемахме в годините, защото така ни беше поръчено от някъде. И аз ще завърша с това. За да излезем от това състояние, от тази криза, от това положение, най-важното е това, което пише на входа. Единението, уважаеми, скъпи брати и сестри, българи, всички, които се намираме тук. Единението, съгласието и общите действието в името, пак ви заявявам, на българския национален интерес, а то е да съхраним здравето и живота на българите. Уважаеми министри, и вие, господин премиер, и вие, министри, когато разговаряте,
с чужди представители, с чужди правителства, когато съгласувате общите усилия в тази насока, а това от тук ви предстои, може би ежедневно да го правите и по телефона и на срещи. Помнете едно, не Европа, не света, това е вашата задача. Живота и здравето конкретно на българските граждани. Нека всеки от вашите партньори, с които разговаряте, прави същото за своя народ, но вашата задача е тази и никаква друга. И ще завърша с думите и с оптимизъм. Българският народ се е справил и оцелял при условията и след петвековното турско робство, господин Шопов, ще преодолее и този проблем.